Добре ли така? Добре. Набавни, не това е бързо, едно напред, точно така, бавни. Тя сега реагира много остро на педала, ще усетите, след това сега. Много малко газ и много лек корекция, само не вършите да стане, това е, е правилно. Малко още, малко още. Дайте сега да бъдете. Браво. Дете. Идея газ малко. Тя сама ще кажа.